че мен тирата. Знаеш какво ме направи това? Едната гъска. Ето. Как прибива очите. Къде ли е? Това има два чифта клепача. Виж, виж къде забира ядрето. Видиш ли в шията? Да. Не може да мине. Къде да мине? Дано да не мине, че си е баба мама. Ще не мина да гони тука.